Имало ли момент в живота ти, който си се питала да се боря ли още за тази връзка? Има ли смисъл да остана? Дали ще се подобрят нещата? Дали да продължавам да настоявам? Когато една връзка постоянно чувстваме напрежение, тревожност, изтощение, тялото ни дава сигнали, които не бива да ги игнорираме, защото така се изпразваме енергийно. Тези знаци, които виждам в терапевтичната ни работа, е ти да настояваш да държиш връзката жива, да има повече стрес, отколкото сигурност във връзката, да се оправдават някакви ситуации, дали има моменти, които да оправдаваш поведението, да оправдаваш реакциите, но знаеш вътрешно, че това те наранява и че това не е окей. Също така може да изпитвате емоционално напрежение, умора, да нямате вече толкова голяма близост. Всичко това са знаци, които ни показват, че може би е дошло време да дадете повече внимание на себе си. Пускането не е провал. То е зрял избор. Избор да почетеш себе си. Да дадеш шанс, ако наистина е истинска любовта с този човек, да продължи на чисто. Ако не, тогава продължавате в различни посоки. И това е окей, защото любовта се променя и хората се променят. Затова създадах за вас една лечебна медитация, която някога аз правих много време, за да мога да изчистя сърцето си от емоционална зависимост, да пусна някой без чувство за страх, за вина. Ако почувстваш, че тези думи резонират с теб, можеш да ми напишеш на лично съобщение или в коментарите. Ще те радвам да те подкрепя.